Здравейте, приятели, аз съм Еви, добре дошли в моя канал. Днес ще ви покажа две неща, които много съм си мечтала. Не забравяйте да се абонирате с камбанката и да оставите лайк. Така, приятели, нека да започваме. Това са неща от Орич. Сега ще ви ги покажа. Значи, това е един скицник. Той е от Орич, магазина Орич. Ето как изглежда. Сега ще ви покажа и другото. За това много съм си мечтала. Дълго разопаковане. Съжалявам. Ето това са шарени химикали от Пепко. Значи, приятели, тези са шарени, има различни цветове, а тези отгоре са буркатени. Ето тук са написани цветовете: сиво, кафяво, оранжево, зелено. И сега ще ви нарисувам една картина. Така, приятели, преди да тестваме химикалите, искам да ви кажа нещо. Значи, това е новата ми книжка. Не е книжка ми, скицник. Вътре има само бели листове. Ето ги. И е с друга картинка. Обаче аз имам друг и понеже сега да не си изхъбявам новия скицник направо, имам един друг, който е същия, само че с друга картинка. И, приятели, забравих нещо да ви кажа. Значи, ако рисувате с много дебели маркери, които много излизат, на тези листове са много дебели и няма да ви се проличава отдолу. Обаче, да не е такъв супер химикал. И сега нека да започваме. Значи, приятели, това е от книжарница Орич, а пък това е от Пепко. И сега нека да започваме. Оставям си този скицник настрани. Така, приятели, ето ги химикалките. Сега отваряме на една страница. Значи това са ми другите страници. Ето на тази ще бъдем. Значи ще нарисуваме една малка къщичка. Сега нека да започваме. Първо си разопаковаме химикалите. Значи те са едни, ето така са, по 2 броя. Буркатените са отделно, а пък другите не буркатени са си отделно. Сега нека да започваме. Значи, приятели, това са ми костенурките. Те са много непослушни. Новата ми рибка е много послушна, защото вчера купихме и е още страхлива. А сега взимаме жълтото. Пишат много хубаво, приятели, защото са геохимикали. Рисувам къщичка. Приятели, искам нещо да ви кажа. Значи, когато рисувате прозорци, и както знаете, черното е по-тъмно от жълтото, както знаете. И, приятели, може да първо рисувате квадрата ви за прозорец, и после взимате черното и после го очертавате. Така е по-лесно. Аз така винаги правя. Преди не правих така, но вече правя, защото разбрах, че е хубаво. Супер! Сега правиме вратата.
готово. Значи сега мисля вратата да е розова. Розово работи много хубаво, защото е по-тъмно, а пък и може да се вижда добре, като е на черното. Не някакво като малина или капина. Едно от двете, малко по-тъмно. Аз очаквах, че ще бъде по-светло, но се оказа по-тъмно. И е много хубаво по принцип. Както вече казах, е по-тъмно. Аз си мислих, че ще бъде по-светло. Но се оказа тъмно. Не знам защо. Чакайте, приятели, че малко ми излезна това. Вратата е готова. Направих още някои елементи, но за да не ви скучае, малко спрях видеото. Зато и направих няколко още неща, но сега ще ги продължиме. Значи взимаме сивото. Ето го сивото. То е буркатено. И осветяваме ето тези кръгчета, които са камъни. Както знаете, камъните са сиви. А пътеката, приятели, според вас ще направя или черна, или кафява. Хайде кафява да е по-разнообразно. Малко трудно, като са нови. Така, почваме. Имаме оранжево, мисля да е къщата. Почваме с другия цвят. Ще избера лилаво и синьо. Не, тъмното мисля да взема, извинявайте. Така, започваме с лилавото. Така, започваме с другия цвят. Последния. Добре, розова е вратата, така че... Това, приятели, май беше златното. Е много хубаво. Чакайте да го разпиша. Първо, че дали е ново и трябва да се разпишат. Добре, и сега започваме с покрива. Това е картината за сега. Дали сега последно стълбите. Така, това е завършената картинка. Приятели, надявам се да ви е харесало моето видео. Не забравяйте да се абонирате с камбанката и да оставите лайк. Чао, до утре!